Здравејте, скъпи пријатели. Този поздрав е направен од мајката Маја, којато поздравява своја съпруг Спас и прекрасните си деца Гергана, Евгенија и Васко нека бъдат благословени. Çormange Rakiyarom niye Tayale beş Paşalmande Kaybut băcindeam Amen ko životo Te barjara samare Čavu Vasku kaj si pašalmande Leso dušmaja na štiresen Vov si bare domu kake Ake beša vas spase Kaj bud mačin djama men Bar jarda mamare hurde Ake von barile Dik me lače čaja Gergana Благодарни сме ви, че отгледахте ни с много грижи. Ще пазиме уроците ви в сърцата ни, за да отгледаме децата ни, както вие щастливи направихте ни. Най-гудло андо живото си те увел тут лачо да доро. Sarpe jaka tajpe Čave sar král